Как се включи в проекта, как разбра за проекта и което мотивира? Тя цялата 2010 година беше свързана за мен много романтично и красиво с Пловдив. А, Бях се запознал с едно момиче и с него имахме много готини изживявания и открихме заедно и това кафе Art News кафето, което е реално собственост на същите собственици на галерията, в която видяхме и проекта. Въобще настроението, което имахме, беше много подходящо за срещата ни с този проект. Капана, разбира се, имаше също огромна роля и все още в живота ми. Аз съм израснал, между другото, от първи до седми клас съм живял в Пловдив при баба ми и Капана го познавах много добре. Живеех от другата страна на Чифтебаня, там зад семинарията. И Пловдив си е едно място, което си е част от живота ми в крайна сметка. Точно тогава, когато попаднахме, реално ние сме свидетели на всяка нова изложба в галерията на Весела. И когато попаднахме на този проект, ни се стори много интересен и забавен и започнахме да интерпретираме дори различни възможни случки, какво би станало. Отидохме даже да видим улицата веднага след като разбрахме за проекта. Беше много готино изживяването. С такива най-различни възможни ситуации. Примерно как откриваме в бъдеще някакви снимки в интернет чрез Google, които са направени пред тази стена, различни графити, ако някой реши да нарисува по огледалата и така нататък. И как събираме такива материали и ги излагаме заедно с огледалото, което слагаме на стената. Просто ни хареса идеята. Различна е. Освен това, някакси подобни проекти, не подобни, ами различни такива модерни проекти си виждал навсякъде по света, където си пътува в по-големи градове. В смисъл не улици преградени с огледала, но различни такива големи и красиви проекти, които виждаш, че са хрумнали по някакъв нестандартен начин, а всъщност изразяват и създават една красива ситуация. Виждал съм, примерно, проекти свързани с музика и цветомузика, която е реално светлини от различни офис стаи в огромна сграда в Берлин. И хиляди хора седат и гледат и слушат, примерно, Вагнер и гледат цветна музика, направена от стаите на една грамадна сграда с стотици прозорци и разни е такива неща. Този проект ми се стори много такъв космополитен и интересен, някакси такъв, какъвто можеш да срещнеш само в големи и яки градове, легендарни по света, които са много известни. И също много ми хареса, че има различни номера по различните огледала и ние с това момиче сме родени двамата на 18-та дата и затова решихме да си изберем 18-то огледало. Интересно е самото хрумване също на идеята и самата интерпретация вашата. Защо сте решили да го направите? Как? Хареса ми също и презентацията в самия капан на мястото там, където ще бъде огледалото. Свободата за тълкованието на изкуството, някак си всеки има право да си го приема по негов начин. Реално този проект по някакъв начин е и мой. И това всъщност най-много ми харесва от цялата идея на тази творба. Че ти дава възможност да бъдеш част от нея, което е уникално. Рядко можеш да бъдеш част от някаква художествена творба. Цялото чувство за огледалния образ на всичко и това, че може двама човека да са един срещу друг и да се оглеждат самите себе си, а всъщност да знаят, че са един срещу друг, ако застанат от двете страни. Даже и това си мислих, да се снимаме всеки един сам пред стената от огледалото, обаче всъщност ние знаем, че зад огледалото има друг човек, който е също сам пред същото огледало. Това е много яка идея и мислех си как да може да се представи фотографирана и си представях двете снимки, които сме се снимали сами с лице към огледалата, снимаме се от към гърба и лепиме двете снимки една за друга. И реално като обръщаш, ти виждаш всъщност какво е било истинската ситуация. Стори ми се много красиво и още го мисля, че е така. Има красота в цялото нещо, особено когато има двама души замесени в тая идея. А сега как го виждате квартала? Променил ли се? Променил се. Някак си е прекалено усъвременен според мен. Много малко е загубил от истинската си автентичност. Но когато си го познал преди това, ти е също толкова скъп, колкото и преди.
Си мисля, че може би с течение на времето за всяко следващо поколение капана вече няма да има този емоционален смисъл за хората, какъвто имаше до преди десети. Той някак си се нарушава цялата му същност. Това, че започва да има по-модерен тип заведения, да има по-модерни сгради, че те се реставрират, обаче не се реставрират, а се модернизират всъщност. Това някак си обърква представата за капана. Според мен трябваше да се запази повече автентичната му. И това също много ми хареса в проекта, че той се прави в една част, която все пак е запазила автентичността си, тази малка улица. А не, примерно, там където са едни големи магазини, то No Sense, както се промени всичко и стана коренно различно. Някак си много, много малък стана капана. Капана беше по-широк, той беше от главната, реално, от тая част на главната асфалтираната, която е, нататъка до улицата, която минава под тунела, нали, до улицата, която обгражда полицията. Но постепенно с тези сгради, които почнаха да промениха халите, промениха сградите около халите, вече започват да променят дори и сградите вътре в отделните квадратчета на капана. И на капана не е капан, когато е модерен. Това вече, ако ги визуализираме с капана за мишки от едно време, това вече се превръща не в истински капан или за вълци. Това се превръща в някаква модерна, в лабиринт някакъв, който е модерен. Нещо, което вече не е истински капан, според мен, а клопка. На мен, например, много ми харесва проекта, защото той не променя капана. Той го променя за една седмица, но после капана си остава същия. Дава ти друга визия, друга концепция за това пространство, но не го прави завинаги. И това е най-хубавото, разбирате ли? Да. Вие показвате, че капана може да бъде друг, но отново е същия. В смисъл, това е нещо, което ми харесва много. Ако тая стена беше направена завинаги, нямаше да ми харесва проекта. Той сигурно пак щеше да има своята уникалност, красота и така нататък, но проекта нямаше да е като любовта, такъв временен, химерен. И нещо, което да те накара да бленуваш за него и да ти остане смисъл, това ще е късмет да го видиш наживо. Разбирате ли? И ти ще си такъв участник, дори и да нямаш част от него. Ти ще си пак част от това изкуство, защото точно в този момент си бил там и си го видял. И то после го няма. Ти си част от нещо, което е уникално. И което всъщност дава възможност да се запазят традициите и тия неща.